До мен е Тодор Анастасов, минути преди премиерата на най-новият български филм «Дамасцена». Вчера имахте възможността да го представите в Стара Загора. Какви бяха реакциите на хората? Какво виждахте в очите им минути след, да, като излязахте? Да, излязох и ги посрещах всички, като излизат на входа, да им видя очите и погледите. Ми имаше много хубави реакции. Много сълзи видях в очите, истински сълзи. И всички ми беше харесал филма много. Имаше 20 минути аплаузи, след като свърши филм. Споменавате, че това е филм за българската мечта. Каква е българската мечта? Аз много пъти го казвам. Българската мечта не е нещо по-различно от някоя друга, от пакистанската мечта. Не знам каква е пакистанската, наистина. Обаче нашата е, аз тук съм се родил, тук съм учил, тук искам да живея и да работя това, което съм учил и което искам. Ако успея да го направя, аз съм постигнал мечтата. Забрави ли? Може да си ти, бе! Тази розоварна си е моя! Още две ръце няма да са ти излихи. Кой е това Дамасцена? Гюла, бе. Роза, като теб. Какъв е вашият образ в този филм? Ролята е един човек, българин, на всеки един от нас, мога да го кажа. На всеки един, който желая да успее в България и да живее в България. Според режисьора, това е филм за сбъднатата мечта. Сбъдвате ли мечтата си? Ами той, да, той е филм за българската мечта, но то си има сигурно и френска, американска, а и на всяка една фамилия има Плачкова мечта и Иванова мечта и така. Всъщност това е филм за мечтата. Много е хубаво, че темата е такава, че е за България, така че е за българската мечта. И надявам се да сбъдваме мечтата за кино. За кино. Да върнем на хората вярата в българското кино, защото така аз от дълго време чувам пожелание да се върне това онова кино, дайте му казват онова кино. Еми, това кино е онова кино, ама с други средства. А този филм е едно намигване към онова кино ли е? Не е намигване, това просто е кино. И то е истинско кино, за мен е лично. Мечтата винаги е по-голяма от молитвата. Какво можеш да направиш? Нищо не можеш да направиш! Нищо не можеш да направиш! Ще се върнем ли? Като щръки ли това ма? Интересни моменти има много. С колегите си работихме чудесно. Те са много добри актьори. Но за мен това не е важно. Те първо са добри хора и повярваха в идеята да направим някакъв филм. А пък с режисьора, с Тодор Анастасов, се работи чудесно, тъй като той първо е прекрасен актьор, отделно е и режисьор и знае какво иска актьора като задача, за да успее напред в ролята. Не като успех в този випаджийския смисъл на думата, а успех като творчески смисъл на думата. Какво е най-специфично, най-характерно за вашия образ? Той е доста такъв странен персонаж, магичен, някакси няма драматургично извървяна линия, защото той е по-сюрреалистичен, по-необикновен, по-различен. Така че функцията на моя персонаж в филма някакси е да помага на главния актьор Весо Плачков, който играе, на главното действащо лице, някакси да не спира да се бори за мечтите си, за каквото е и нашия филм. С Веселин Плачков да се работи е
изключително приятно. Много така, той много ми помагаше. На мен това ми е първи филм с такава роля, по-важна. И той много ме поощряваше, укоръжаваше, говореше с мене, помагаше ми, караше ме да се отпусна, защото аз бях много притеснена на снимките. Така че Весо Плачков е един страхотен партньор. С режисьора Тодор Анастасов, как се сработихте? Тодор е един хирург на човешката душа. В смисъл такъв, че той много добре усеща хората, проблемите им, емоциите им, пристрастията, желанията и много добре знае какво да сръчка в теб, за да изкара най-хубавото за пред камера. Тоест емоционално да те сръчка или по някакъв друг начин. С Тодор работихме много добре. Така, той имаше огромни изисквания към мен. Надявам се да съм оправдала очакванията му. Аз сам си преча! А какво може да те откаже от мечтата?